Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем мини игри. Първата от тях беше записана на стрим, така че да не се чудите защо имам фон зад камерата. Също така не забравяйте, че ако искате още на тези игри, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И едно много важно нещо, което съм сигурен, че ви интересува, кога ще стримвам. Стримът днес ще започне или 17 или 18.00, нямам идея кога точно, ще кача клип, може да е и по средата. Знаете, днес ще се проведе частното парти, което организираме вече няколко дни, а след това влизаме в същия този сървър с мини игри и ще стримвам там. Лайфът ще продължи може би към 6-7 часа, така че ще бъде доста дълъг. Ще ви очаквам, линк към Facebook страницата ми може да откриете долу в описанието, а сега приятно гледане. Бомби с малки коли. Ей, бомби с... да. Не, с тия грозни коли. Искате ли да влизаме в онлайн? Не, искам да си... Това искам да го направя. Добре, значи първо фокусвам скъла, после турбо. А, така. Честно казвам, предпочитам... Аз ще сложа едно сърчице. Предпочитам ти да ме фокуснеш, колкото някой друг, нали... Тия БГ-то. Как го правиш това турбо? Мале. После ще пиша. Чак ми стана странно, когато ти казах турбо, толкова много свикна да ти казвам манни. Айде, две бомби. Оп, са Чарли бомба. И Себаст. Турбо, искаш ли помощ? Да, стой. Да? Стой. Аааа, чакай, не, няма да пипам аз. Бягай. Даде ми я. Стига бе. Мерси. Чай я дам на някой. Не, шумра! Жив съм! Майко! Айде! О! Мале, човек, това беше на косъм. За първи път щях да умра първи. Ужас! Айде, движи се! Тука стана манджа с грозде. Въй! Ама това не е сумо пит. Бум! Ей, Деймър е точно на мене ли бе? Вайпере, взимай! Къш! Добре. Бомбрънър си има. Да! Yeah. Изтървай якото. Чарли, разкари се, Чарли! Колко бомби са, бе? Две. Не, аз стъкнах. Така. Дадох я. Браво. Колко живота имаме? Един живот. Това абсбо е пълен траш. Това е тая кола сега на средата на път. Зарязана. Еми, на някой умрял. Не, аз с моето Изи съм доволен. Не, бе. Айде, турбо хвърли боба. Иди оцеля. Не, бе. Умря. Не оцелях. Не успях, нямах. Ох, завъртяха ме. Добре, бе, стига, бе. Докоснах някого, обаче не мога. Ай, съм до въсето. Чарли, бягай. Добре. Бум. Скъла. Бягай! Оско! Мале, ще го убия. Ти се наби на мен. И си я зае. Не си заби, чето? Добре. Спаси се. О, Василе! Чар, няма на тебе, няма! Той другия ще ти я даде. Не, нутри! Айде! Не, я оцелих. Ох, Марио! Какво причини на Чарлито? Туни, какъв е гаден кемпер. Петери, мерси за съпчето. Леле. Той не се сподред. Добре, жив съм. Масето къде стримва? В Twitch, а във Facebook. В Twitch, във Facebook. Бум! Ей! Къде е другата бомба? Ей, там до той я падна. Добре. Айде, изкила. Ма виж ги какви са бълите тия с прерията и там близките.
Бягайте, бягайте, бягайте! Малко шушка. Това е мъничко панто. Ей! Защо не играе в онлайн сесия, в отворени сесии. Да, на пълен траш. Пълен траш. Не, мен Севас, това мегата и кой още смисъл стафа, не е... Севас кара за тебе! Виждам. Няма му се дам. Дали? Няма да му се дам. Ад. Видя ли как го измамих? Не, всъщност. Направих едно кръгче около него. О, не съм бомба! Бягай, скъл! Бягам. Оле-ле, на къде? Чакай, той слезе там. А, Туник не ме докосна. Мале, Василик, това вързи. Туник не ме докосна. Васе, осъзнаваш ли сега какво ще стане? Само стой там. Не да ходиш. Колко рунда има... Айде! Къде е следващия? Къде е? Мри! А! Няма, не, махна ми я! Махна ми я! Да. Ама аз бях с бомба! Не натам! А, момчета. Чао! Добре. Чао! Бягай, само бягай сега. О, това Туника ли е? Той не, кемпи. Не, върни се! Хе-хе-хе-хе! Лека бълък! Айде! Джи-джи! Спечелихме! Мудри! Абе, тоя кораб защо е обърнат тука, бе? Моля се кача на него. Кораб? Ни откъде да знам? Качих се! Титаник! Майко мила! О, ето възможност за победа. Чай да му махна тунинга. Да направим защо? Такъв. А, да можеш да се качваш на ти. Да. Те са си сложили спойлери, глупости. Всъщност един малък спойлер няма дезе да сложим. Ако имам време, къде е той? Е, не успях да го цъкна май. Нищо да е. О, в тези три рунда аз може би ще лепна на това, но аз много мразя дропшот. А, сложил съм си малко спойлерче. То като бебенце. Една черна чертичка. Абе, не го мразиш. Абе, те са го направили жълто? Защо? Ти би направили по-ниско. Е, то го беше по-ниско, ще да е много лесно. Ама то в момента е по-ниско. А, така ли? Отпреди, да. Не знаех. Я? Мен поне ми се струва по-ниско. Не, същото е. Леле! Кой беше той, бе? Вой, как се фряза? А, къде има по-малко хора? Трябва да се пазим от другата страна. Тук са прекалено много. Ей, те са изключили изкуствената гравитация, вече не се движиш. Това е добре. Да, то на всички модове е така. Ох, щях да умра. Чарли! Майко. Внимавай, че не се знае кой откъде ще прецака. Ей, това е например. По-малко. Чакай. Тук се дръстиш до по-малко. Ооо! Жив съм. Движете бе! Мале, те ми се качиха 10 човека на конче. Аз ще дойда от другата страна, че тук вече... се притеснявам. Е, тук са 5 човека. Така. О! Браво. Ей, хромото! Мале, как му върза? Не го видях. Ау! О, не. Тука ще се мре. Не, бе. И той не умря. Колко останах, бе? Шестима, петима. Пет. Така. Умряха ли всички? Не! Уоу, Даш! Чакай! Мен така ме убиха по принцип. Аре, лека е. Леко. Йес! Спечелих! Майко! Точно бях на път да се взривя. Значи... Добре.
Това ще ми идея. Какво ще караш на срещното? Да. Ужас. Е, сега заради такива хора като Чарли ми се гади. Аз започвам да блъскам и блъснах българин. Изкарах внутри. Браво. Оле. Оле. Ох. Това беше болезнено. Мителче. Защо си знаех, че това ще стане, бе? А така, на спирачка ще карам. Хромо! Айде, Хромо! А, да, Василе. Сега ще го убия. Да, монстър е. Не гледай назад, препоръчвам. Той... Добре, аз ще настига супихолка. Обърни! Майко! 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 Стига, бе! Стига, бе! Толкова удари поех, че ми стана лошо. Чай, още ли караш на обратно? Много ясно. Не съм на обратно. Вика много ясно, ама веднага се прави. Ай, той е замина. Леле, как оцеля, бе? Как оцеля? Човек, той се удари в борчетата. Това възможно ли е? А ето го и Чарли. Реванш. А! Моля те, yes! Why not? Момента, в който го каза ето, това нещо, вече получих мигновено главоболие. Изкарах ли Игор? Изкарах Игор. Мале, каква карма ще получа накрая? А така, изкарвай ги. Толкова хора изкарах. Давай, това е добре. Ама аз те настигам сега и тебе ще изкарам. Айде, опитай се. И да ще се излезеш там от играта. Айде, той аз го изкарах. Айде да се. Айде, идвай. Няма да казвам. Чарли, гледаш ли как ще умре монстъра, се отмериш от кучи? Няма така, да отключа. 9 човека сме, като... аз гоня Тонито. Това, защото това трябва да ми се върне всичко, което причини на хората. А, Митко бегай, той спечели преди. Не. То трябва да го изкараме. То трябва да го изкараме задължително. Да настигна. Чакай! Е, сега ще го настигнеш, ще го убия. Пич, ти спечели! Елами! Елами, салам, чумалък! Не мога да го настигна. Това е много бърза колата, човек. Да, той лети направо. Трябва някой да ме боцне, за да го настигна. Аз може би ще обърна. Да, ще трябва. Няма да има скорост монстър. Ще имам. Оле-ле, на следващия лейф аз съм пътник май. Ако това пред мен не го убия... Леле! Браво монстъре! Браво! Чакай, ти се заби и се взриви в него? Да, между другото. Спида и се забих в него и гръмнах. Така. Това беше насочено към тебе, ама... Не ти се получи, нали? Да, добре. Аз ми беше на пътя. Леле... Всички ли нямат скорост? Ти спечели. Ай, спечели. Ай, има още един. Има бролер. А не, има бъги, толкова бързо от тебе. Мегата е с бъги, yes. Няма да спечели. Втори ли завърших? Да, мегата с бъгито, той е могъл пишото, като го блъскаш отзад и го катерят всичките високи коли. Ох, как втори бе? Ох, добре, спечелихме нос бомбички, спечелихме дропшот и за жалост на Speed Demolution завърших втори. Надявам се все пак епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!